Две забележителни вечери, посветени на творчеството на режисьора Георги Дюлгеров, се състояха в Българския културен институт в Лондон. Събитията бяха част от програмата на Лондонския фестивал на българската култура. По време на първата си вечер Георги Дюлгеров представи най-новият си филм «Буферна зона». Буферната зона е зоната между живота и смъртта. Това междинно състояние, когато не са те прели още отвъд. Но по-общо казано, буферната зона е мястото, където човек би трябвало да търси своето покаяние. Имаше и чуждестранни гости, които дойдоха и казаха, че им е било приятно, че харесват филма. След такива думи как да се чувствам, освен добре. Аз съм впечатлен от това, което прави Българския културен институт. Харесвам и обстановката. Добре се чувствам. Мисля, че всичко, което се прави за българската култура извън България, е много добро и трябва на всяка цена да се поддържа, да се подкрепя, да се насърчава. Нашето идване е част от тази подкрепа. Струва ми се, че ние имаме с какво да се покажем вече пред света. Няма защо да се крием. Щастлив съм да гледам филма отново, тъй като аз бях във Варна по време на неговото представяне. Филмът е изпълнен с много илюзии към други филми, най-вече към тези на Фелини, и това е чудесно. Филмът е богат също и с убедителни и интересни актьори. Забележително за българското кино като цяло е именно силата, която героите притежават. Прекрасно е за Българския културен институт и за посолството ви, че си имате едно малко кино. Галерията, която имате през последните няколко години, ви дава една голяма възможност да гледате филма заедно с режисьора. Очакваме още събития. Филмът на Георги Дюлгеров съдържа огромна ерудиция, както и много позоваване към имена като Тарковски, Фелини и всички големи режисьори, които са негови съвременници. Очевидно, Дюлгеров има огромен респект към тях. Той има много алюзии към тяхното творчество, но същевременно ги интерпретира чрез своя живот. Вашият културен институт е много живо място и винаги, когато дойда тук, срещаме интересни хора. Втората вечер от посещението на Георги Дюлгеров продължи с моноспектакъла «Кик Иван Бетовен» на Театър 199 с участието на актрисата Меглена Караламбова. Кик Иван Бетовен. Ами, това е една обикновена жена, може да се каже, макар и преживяла голяма драма, в която, старайки се да загърби тази драма, някак си започва да губи рецепторите си за света, за хубавите неща, за музиката, за красотата. Започва да се занимава с много прозаични неща, т.е. стеснява и кръга си на внимание, интересите си и всъщност така тя и нейните приятелки установяват, че вече възрастни жени, нали? Че всичките са оглушали за Бетовен. Всички на времето са обичали музиката. Оглушали се, защото те са се самоусъкатили, желайки да избегнат неприятностите, проблемите, трагедиите. Дай ми осмата соната. Осма. Патетичната соната, на която някога се скъсва дърво вълнение. Вече не ме разплакваше. I think the performance was absolutely fantastic. Спектакълът беше удивителен. Гледах пиесата в Париж с френска актриса в главната роля преди години, когато излезе за първи път. И тогава не изглеждаше така драматична, както тук тази вечер. Меглена Караламбова беше невероятна. Тя игра не само със сърцето си, но също и с много дълбока емоция. Нейната игра беше забележителна. Внесе такава величина на постановката, която не усетих по време на представлението в Париж. Много добре мина спектакъла. Публиката беше изключително отзивчива. Много внимателно и точно реагираше на необходимите места. Това вдъхновява винаги актрисата. Тя пък обратно пое от добрата реакция на публиката и се отблагодари с много хубаво изпълнение.